Днеска трябваше да решава Лили или Бианка. Лили или Бианка. Но когато съобщиха на Бианка, че има вероятност тя да участва, от носа и потече кръв. Страшно важно беше това решение. От него зависеше изходът на цялото състезание. Днеска нямаше право да греши, защото след нея можеха да сбъркат и гимнастичките. Лили или Бианка трябваше да започнат състезанието, а както го започне една българка, така го завършват и останалите. Това са минутите на големите проверки за треньора. Виждам, че в нашия щат има едно промение, Лили или Бианка. Има ли такова нещо? Бианка, знаете ли, нашето първоначално решение вероятно ще остане окончателно да участват трите рутинирани опитни гимнастички, Георгиева, Реленкова и Игнатова, но това да ви кажа, Бианка също много добре се възприема. В момента дори е малко по-стабилно от Лили Игнатова, и физически е по-стабилна, и технически по-добре изпълнява композициите, но ние се надяваме, че Лили, която е един артистичен тип, ще се умее при пълна зала да покаже и пълните си възможности. Ти си горе, хванала се, разгледала си дълбоко, изправиш се отдолу. Така, изправиш. Стоп, стоп. Тръгни най-напред. Интересно, прибери корема силно. И зад. Горе. Раз. Още когато падаш, тук трябва да стане това движение. С акцент. Акцент. Днеска не се надяваше. Днеска работеше. Тя издебваше всяко свободно време и всяко удобно местенце, за да тренира с Лили. Тя натовари Лили физически, за да освободи психически. И дойде този миг, в който щеше да проличи, не сбърка ли нещо, като предпочете Лили. Вижте как и бае. Лилия Игнатова, България, Смолян. Лилия Игнатова, България.
спечелили 9,95. Отличен старт, но нека не забравяме, че това е само началото на едно голямо състезание.